Председателят на волейболен клуб Верея Желю Желе подели, че идеята е възникнала спонтанно след победата на България над Германия. Искаме с повече приятели на волейболната игра в Стара Загора да наблюдаваме заедно полуфиналния двобой между България и Франция, добави Желев. Матчът ще се играе в събота от 20 часа и 45 минути. Подготвили сме много изненади, като ще има томбола с награди, волейболни топки с подписи на националните състезатели. Ако видим, че има интерес, ще се съберем заедно с любителите и в неделния ден, за да подкрепим отбора на България.